теб има нещо специално. Ти си потомък на тези, които никога не сведоха глави, които съхраниха духа си тогава, когато друг би се предал. Надаваха последен боен вик, когато друг би коленичил и го направиха, за да ти има. Този дух живее в теб, независимо дали си професионален атлет, любител или прекарваш целия си ден в офиса. Събуди българския дух в себе си и се запиши за най-голямото и разтърсващо приключение на годината. Survival Mode. Предизвикай духа и тялото си. 5 км, 25 препятствия от огън, лед, кал и вода. Един дух. Българският. Това е Survival Mode. 20 юни. Квартал Банки. София. Това е б***ти якото. Как да се запиша? На survivalmode.eu.